Здравейте, днес в нашия инфоблог за отглеждане на детето, знаете ли, ще дадем няколко идеи за това как да привлечете интереса на малко дете към реденето на пъзели и да му помогнете да се научи да ги реди. Hello, today in our baby care info blog, did you know, we will give some ideas on getting toddlers interested in putting together puzzles and help them learn how to do that. Важно е да подходим с търпение и творчество. Започнете с пъзели с големи, ярки части, които лесно да се редят. It is important to approach with patience and creativity. Start with puzzles with large, bright pieces that are easy to line up. Избирайте теми, които са интересни и познати на детето, като животни, герои от приказки или любими предмети. Choose topics that are interesting and familiar to the child, such as animals, characters from fairy tales or favorite objects. Насърчавайте ги да започнат с картинките, които показват как изглежда завършеният пъзел. Encourage them to start with the pictures that show what the finished puzzle looks like. Можете да ги водите стъпка по стъпка, като подканвате да търсят подходящи части и да експериментират с тях без притеснение, че могат да сгрешат. You can guide them step by step, prompting them to look for suitable parts and experiment with them. Позитивната подкрепа и отбелязване пред детето на напредъка му в процеса на редене на пъзела са ключови за повишаване на самочувствието и интереса на детето към този вид занимание. Positive support and praise for progress are key to boosting a child's self-esteem and interest. Постепенно увеличавайте трудността на пъзелите, като в същото време се стремите да оставате в съзвучие с техния напредък и интерес. Gradually increase the difficulty of the puzzles, staying in tune with their progress and interest.